Шумното отпразнуване на абитуриентските балове отмина. Задължителните зрелостни изпити също са зад гърба на учениците. И сега идва любимият ми въпрос. Сега, на къде и какво да очакваме? Имат ли младите ясна цел за своето бъдеще или се лутат? От каква работна ръка се нуждаем и са определени ли изборът на младите от това, което се търси на пазара? При нас Георги Първанов от Българската конфедерация по заетостта и абитуриентите Любослав Венев и Теодор Малчев. Добро утро и на тримови. Добро утро. Да започнем с този въпрос. Току-що завършили, вече ориентирани ли сте, какво искате да учите, с какво искате да се занимават? Нека започна. Ориентиран съм, ще уча изкуствен интелект, по-специално компютърни науки с лингвистика в Харвард до година и мисля също и евентуално съм отворен към възможност към бизнес и икономика да уча. Защо изкуствен интелект избрахте и кога го избрахте? Сега, когато стана много актуално и си говорим, че той ще замени работната ръка или от много време, знаете, искам компютри и по-конкретно изкуствен интелект? Всъщност, още на ранна възраст знаех, че искам да поема по пътя на технологиите. Просто не знаех точно къде да специализирам. Всъщност, на доста късен етап осъзнах, че изкуствен интелект е това точно, което ме влече. Но беше още преди старта на този бум, който може да се каже, че в момента има той. Любослав, вие с какво искате да се занимавате? Аз съм ориентиран също. Искам да се занимавам с реклама. Това е нещо много интересно. Тази специалност и професия ти дава възможност да промениш гледната точка на хората за правилния начин за тях и печелиш за бизнеса. Спомните ли си кога избрахте да учите реклама и си казвате да, това е за мен, започвам да гледам какво трябва, за да мога да кандидатствам, да ме приемат? Започна много спонтанно и с книгите, които чета за личностно развитие, психология и маркетинг. Моето вдъхновение и това, което разбрах, е от Георги Малчев. Той ми показа, че това е моето и ме вдъхнови да започна се занимавам с това и това да е моето бъдеще. Господин Първанов, сега, ако се насочим към това, към пазара и към това, което търсят работодателите, има ли глад за кадри сега? И правилно ли са се ориентирали Теодор и Любослав в тези направления? Много добре са се ориентирали младежите. При мен семейно имаше така идея да уча право, обаче не се получи. Човек трябва да слуша интуицията и сърцето си. Не съжалявам, нали, за този избор и продължавам и да имам и правни теми, свързани с работата ми. Тотален е недостига на кадри, така че много се надявам, че младежа, който е избрал България, ще остане в България, а този в Харвард ще се върне след като завърши. Това, което наблюдаваме като тенденция на пазара на труда е, че във възрастта 16-18 години много се вдигна интереса за стажове и работа. И с стаж конкретно е проблем. Повечето компании все още не предлагат стаж за тези младежи. И така добра новина, която мога да споделя, е, че нивото на младежка безработица в България е много по-ниско от Европейския съюз, но има ръст спрямо периода преди COVID-а. Господин Първанов, обаче, без да омаловажавам изборът на двамата младежи в студиото, много често тук в студиото си говорим за липса на медицински сестри, за общо практикуващи лекари, които, знаете, са под 3000 по последните данни. Някои професии са буквално на изчезване. Защо се случва така? Ориентирани сме повече към по-различното и по-новото в новото време или... Каква е причината според вас? И демографския проблем е причината. Причината е, че да, има някакви моди в това какво учат младежите. Тук, например, виждаме, че се връща интереса към това да учат специалности, свързани с образование. Недостигът е тотален и той няма как да бъде покрит от българския пазар на труда и едно от решенията е внос, другото е връщане на българите от чужбина. Споменахте нещо много интересно преди малко за това, че по-голямата част от компаниите не предлагат стажове. Защо? Какви са опасенията им? За младежи под 18 години е рядкост да се предлагат стажове и това е нещо, което предполагам ще се промени в следващата година две, тъй като интереса е много се вдигна. А в рамките на шегата да кажа, че са рядкост младежи като тези, които днес ни гостуват, тъй като аз интервюирам и 40 годишни, които не са много наясно какво искат да работят от тук нататък и правят голяма промяна в кариерата. Господин Малчев, вие сте имали шанса да избирате от няколко университета, все елитни, Харвард, Йел и Колумбийският университет. С какво ви спечели Харвард и избрахте него? Харвард ме спечели именно с това, че направи бъдещите лидери.
И аз още в 9-ти клас помня как казах на баща ми, аз не искам просто да работя, аз искам да ръководя, искам да съм част от промяната. Извинявайте, 9-ти клас, хората играят на PlayStation и най-различни игри, вие казват искам да уча в Харвард. Според мен някой дори не знаете къде е Харвард в 9-ти клас, цялото ми уважение. Факт, но още от ранна възраст знаех, че искам натам горе-долу да се насоча и Харвард прилича точно с това, че е много бизнес ориентиран и лидерски ориентиран, с това, че не е като който иде друг университет наистина и това ме поведе. Въпроси към двама ви по време сега на обучението и в гимназията. Има ли сте възможност да практикувате някакви стажове, да отидете на някаква практика? Да, при мен се случи. Имах възможност да участвам в състезание най-добър млад строител, което моето училище се представи на добро ниво. На регионално ниво се представихме с 2/3 места, едно първо и едно второ, което ни класира за националното. На националното ние бяхме от всичките училища с най-много отбори, 4 от 5. Другите училища имаха по 2 и това ни класира на първо отборно място, с което се гордеем. Това ми даде опит, житейски опит, който показва, че не трябва да се много пренавиваш и да очакваш всичко в живота. Вие си говорите с вашите съученици, голяма част от тях знаят ли какво да искат да учат или, както казахме в анонса, се лутат между това какво да изберат и по-голяма е еуфорията от бала, от завършването, от това какъв костюм или рокля да изберат? Аз бих казал, че има и от едните и от другите. Със сигурност обаче, поне в моята среда, повечето хора вече са решили поне сферата, в която искат да работят в бъдеще и вече какво гордо са избрали? Аз, тъй като идвам от математическа гимназия, повечето хора са се насочили в технологично или математически устроени професии, но има, разбира се, и от всякакви други сфери, като политика, журналистика и каквото и да е друго, архитектура също, която е свързана с математиката, но повечето са ориентирани със сигурност. Добре, господин Първанов, виждаме горе-долу младите към какво са ориентирани. Това обаче ще успее ли да задоволи пазара? Това, което имаме необходимо следващите години, те след 4 години живот и здраве ще бъдат новата работна ръка? Не. Продължават да има отворени 200-250 хиляди работни места и до днес, които няма как да бъдат запълнени от българския пазар на труда. Добрата новина е, че бизнесът е все по-близо до образованието и спада възрастта, на който това нещо се случва. Ако преди привличаха младежите 4-5 курс, като завършат, сега вече бизнес отива в гимназиите. Много се говори за дуално образование, за стажове, но има и други форми. Например, аз съм ментор в една програма Teen Innovator и ние правим 2-3 година едно лятно училище, казва се Funnel Camp, където бизнесмени преподават, учат младите как да правят стартапи, да участват в бизнес. Има различни игри и това е примерно много интересна форма да се привлекат на младите 11-ти, 12-ти клас, 10-ти клас към възможностите за развитие на предприемачество. Залагат ли обаче работодателите на по-младите, въпреки че те нямат опит, независимо от това дали са били в професионални гимназии, дали имат някаква практика или някакъв стаж? Разбира се, бизнесът винаги търси млади кадри и им дава често шанс да се реализират дори тези от тях, които имат по-малко или никакъв опит. И първото нещо, с което започват там, е най-вероятно обучението, когато постъпват в една компания. Най-важното нещо, след като е избран един човек, е ориентацията или така наречената модерна дума на чист шопски онбординг. Това е периода, в който се въвежда един нов служител и минава през специална програма, която обикновено е подробно разписана. Има някой, който работи с него, запознава го с колегите. Този период е ключов за задържането на новите служители. Смятате ли, господин Първанов, обаче, че държавата има някаква вина за това, че в някои сектори изоставаме по набирането на работна ръка? Отново връщам темата за медицинските сестри, за личните лекари, за изчезващите професии, защото наистина след време може да няма кой да ни лекува и какво ще правим тогава? В
Ще внасяме кадри, нямаме друг начин. Естествено има вина и държавата, и бизнеса, и всички, и образованието. А това, което се наблюдава в медицинската сфера, е бум на чуждите студенти. Там има огромен ръст на чужди студенти, които учат медицина, тъй като България е по-достъпна и относително не е толкова скъпа. А въпреки това и въпреки, че все повече медицински кадри, които са пред пенсия, в пенсия остават да работят, недостигът там е огромен. И няма начин да бъде компенсирано, освен с нос на работна ръка. Такава е практиката и в Румъния, Полша и други страни. А момчета, вие независимо от това къде ще учите, единият в България, другия в чужбина, къде мислите обаче, че би била най-добрата реализация за вас? Мислите ли, че България е едно добро място? За мен е много рано да кажа, тъй като бакалавър в Америка са от 4 години и след тези 4 години не знам къде ще имам по-добри възможности за мен. Отворен съм към всички възможности, но на този момент ми е много трудно да кажа, тъй като не съм проучил както работния пазар, така и дали искам да правя магистратура или каквото и да е друго развитие. За мен България е добро място за развитие. Последните години бизнеса върви напред, има много готини програми, IT света е на много добро ниво, напред, да. И според мен ще е по-добре да остана тук, да развия България, да помогна за развитието и съм част към промяната. Господин Малчев, как се обяснявате тази активност у младите? Вие сте един такъв пример, правите редица каузи, знам за летен лагер за деца, където няма интернет, правите каузи да раздавате храна на възрастните хора. Как може би нашите зрители сега ще си кажат, ама това момче е на 18 години и прави някакви каузи, вместо да се занимава, да ходи по дискотеки и по гаджета. Защо? Може би защото младите хора търсим тази промяна и искаме да сме част от нея, тази, която търсим всъщност. Стремим се към по-доброто и въпреки, че знаем как да се забавляваме, както преди малко казахте, така и искаме все пак да правим нещо смислено, нещо значимо, нещо, което някой ден можем да погледнем обратно и да си кажем, много се гордея, че това нещо направих. Добре, изкуственият интелект ще замени ли тези отношения между хората? Всичко, за което вие сте се захванали като неправителствено, така да кажа, е свързано с директния контакт, а не с машините и с хората. В никакъв случай не бих казал, че изкуственият интелект ще замени хората. Напротив, по-скоро ще ни помогне като цяло, като общество. По-скоро ще махне тази част от гадните части на нашето ежедневие, които могат да бъдат свършени от машина, а не от нас самите. Тази истинската човешката емоционалната част, бих казал, че винаги ще остане на човека, а не на машината. Господин Венев, вие споменахте за това, че искате да учите маркетинг, да се занимавате с реклама. Ако трябва да направите една реклама на България за това как тя да бъде по-привлекателна, популярна за държава за развиване на младите, какво бихте направили в тази посока? В тази посока бих показал добрите примери, като ТЕД и като други талантливи деца. Бих показал и нашите красоти, историята и хубавите места, които могат да посетят, културата, която е много важна и с която мисля, че никоя друга държава не би се гордяла. Господин Първанов, в страната има 52 университета, които в момента очакват своите нови попълнения. Доколко обаче тези университети са добре съобразени с пазара ни на труда? Защото ето виждаме ТЕТ един пример, който заминава в чужбина. Може би тук няма изкуствен интелект, но може би пък те първо ще го видим в Софийският университет и не само. Доколко тези места са достатъчно, така да кажа, адекватни за пазара на труда? Все по-адекватни са. Въпросът е, че капацитета на нашите университети е двоен. И се връщаме към темата за демография и всичко, което говорихме по-рано. При мен лично никога не е стоял избора дали да остана в България и да напусна. И така се радвам от този избор. И в тази връзка искам да ви споделя, че платформата в България Лонцио предстои да направи най-голямото кариерно събитие на 11 юни. Очакваме много голям интерес от българи от чужбина и от българите в страната. И там ще представим точно това България като добро място за живеене и за работа и все повече кариерни възможности.
Да. И точно в тази връзка ми е и въпросът, дали все повече българи обаче се връщат, да се развиват в България, да работят в България? Когато видите над 2000 българи в Германия и 3000 в Лондон, които са се събрали в една зала и слушат с интерес и търсят възможности, чувството е невероятно, наистина може да потръпнете. Интересът е много голям, все по-голям и 1% е показателен. От анкетата, която направихме, 70% от тях биха се върнали, стига да имат конкретни възможности. Но доколко финансовият стимул е важен за младите? Доколко това, че ако се занимавам с изкуствен интелект, ще изкарвам много добри пари, доколко се занимавам с дигитален маркетинг, също ще изкарвам голяма заплата, а ако съм медицински служител, ще изкарвам, може би, минимални заплати. Ето, хората протестират точно за това. Финансовият стимул доколко е важен? Факт е, че това нещо трябва да се промени. Една от най-скъпо платените професии в света е неврохирург, мозъчен хирург. В България не е това случая, така че имаме една диспропорция, която и в държавния сектор, и в частния, която постепенно ще се промени. Естествено, фактора пари е важен. За мен е радващото, че все повече младежи завършват и търсят реализация в България. Вие какво очаквате от студентският живот, който ви предстои? На вас заминавате в Харвард, доста по-различно си го представям от София, примерно студентски град. Определено бих казал, че в Харвард обществото студентското е много по-обединено. Всеки има възможността да общува с всеки по всяко време и може би това създава точно от факта, че всички живеят на едно място, даже са задължени. Не бих казал, че в България могат да се замислят, който да напълно да задължава студентите си да живеят заедно и да имат това отделено общество, където всички могат да общуват с всички. Той е места в общежитие да няма в България. Абсолютно. Така че това бих казал, че малко по-различното като студентски живот извън, отвъд океана, да кажем. И към двама ви сега да ви помолим да пожелаете нещо на вашите връстници сега след завършването на гимназията и за тяхните бъдещи студентски години. Аз мога да им пожелая да правят това, което усещат, че е за тях. Това, което наистина ги влече, защото когато човек прави нещо не на сила, например, както преди малко казахме, само от финансова гледна точка, няма да се чувства пълноценно. Така че това е моя най-голям съвет, да следват мечтите си и всъщност да вярват, че всичко наистина може да се постигне. Аз както някой ден може би не съм вярвал, че мога да достигна където съм днес. Все пак сме тук, така че да следват мечтите си. Аз бих се обърнал към тях, да следват мечтите си, да намерят това, което искам да правят и да го правят с любов, да му помагат на другите хора в помощ, да дават добър пример за останалите с техните действия и това пожелавам. Мисля, че е идеален завършък на този разговор. Много ви благодаря. Попътен вятър ви пожелавам на вас. И се пожелаваме след 5 години да ви видим отново тук в това студио, да ни кажете за успешната си реализация, но тук в България. Благодарим ви много за този разговор.